Правя видео за хората, които имат къща в покрайнините на София или в провинцията. В миналото много хора са строили къщите без архитектурни чертежи и проекти. Това води до незаконност на тези постройки и те подлежат на събаряне. Но има спасение за това нещо. То се нарича удостоверение за търпимост. Може да се приложи за постройки построени до 31 март 2001 година. Събират се нужните документи, прави се геодезическо заснемане, прави се конструктивно становище, съгласува се с дружествата за разпределение на енергия и се искат свидетелски показания на съседите. Събират се всички документи в общината и след одобрението ви се издава удостоверение за търпимост. През него сградата ви вече не подлежи на събаряне. Тя е със статут на търпим строеж и може да бъде прехвърляна, наследявана и така нататък. Ако имате проблем с даден имот и имате нередовни документи за него, свържете се с мен. В кантората ни имаме голям опит с казусите, свързани с недвижими имоти.